Нека ти споделя една идея за това как дори най-малките неща могат да дарят всеки от нас усмивка. Решихме да направим малък експеримент. Поставихме частица домашен уют на места, където никой не е очаквал. И изчакахме, за да видим какво ще се случи. Някои бяха изненадани, други доста подозрителни, а трети просто не вярваха на очите си. И все пак, по-смелите решиха да опитат. Тогава се случи нещо наистина невероятно. Не след дълго диванчето се превърна в място, където се събираха влюбени, усмихнати компании, приятели и близки, малки и големи. Всички, които споделяха помежду си невероятни истории, щастливи мигове, чувства и спомени. Всички, които искаха да бъдат заедно. Тези страхотни хора ни показаха нещо важно. Няма значение къде си. Не е важно къде стоим. Важно е да бъдем заедно. Да споделяме щастливите мигове помежду си. Да създаваме своите спомени и да ги съхраняваме. Аз и ти притежаваме всичко, когато всеки от нас има своето място, което ни събира. Мебели Виденов. За местата, където сме заедно.